Диде, успех! Аз не знам какво правя. Положението на... Днес няма да гоним голове. А перфектният удар. Добре дошли в новият епизод на Зад играта! В предишния епизод определихме най-бързия. И съответно кой завърши последен. И за да бъде по-интересно днешното предизвикателство, загубили от предния епизод, А именно Дидо ще играе с... маска на очите. Днес целта е само една – да оцелиш горната града. А нашите участници ще стрелят от 4 различни дистанции. 5, 10, 15 и 20 метра. Всеки участник има по 3 удара. Един с десния крак, Един с левия. и един трикшот по избор. Всеки удар в горната града носи по една точка. И накрая печели участникът, който е събрал най-много точки. Както може да забележите, днес Тони го няма, тъй като го изпратихме в Турция да си присъди коса и го очакваме съвсем скоро с нова прическа. Съответно, днес реда е следния. Първият е Калин, вторият е Дейвид И третия е Дидо. Извинявайте, прическата върви ли с мозък? Предстои да разберем. Може би като се върне ще си каже. Така да бъде. Айде да започваме. Аз мога да започна с трикшота първо. С какво да искаш почне? Само искам да увидиш трикшот. Това трикшот ли? Това похваления трикшот. Не. Чу се? Не. Демек, това е трикшота. Да. А първото какво е? Той закопа. Виж. Демек, направи дупка в терена. Да. Не знам Тай никакви... начин. Той човек е играл в футбол, разбираш, това не е окей. Кой е сега? Аз. Аз ще пазя. Отивам на скамейката. Отиваш. На скамейката. Много са напред, Дейвид. Какво? Много са назад. Да, и будни ги напред и двете. И трите. Първо каза много съм напред, после съм назад. Още. Ма той изстреля отзад. тук. Нали решихме от На линията? кръпката. От кръмката ли е писал? Да. И Добре. така, Добре. по-удобно ме да Окей. ги цели, ама нещо не успя. Окей. Ти с кое ще почнеш? С нормален удар. Добре. Да, не се чу. Не съм сигурен, че Май няма оцели. цели, а? О, лошо. Не поземявай. Горе. Боца, броили се за Не, трикшот. Не е тази града долу. Бот. Аз не го признавам. Не. Ау, Тава близна горе Няма леко. значение. Какво е Това няма близо? значение. По-близна сладоледа. 1-0. За кой? За мен. Мъка. Много си съсредоточен. Тук съм да спечеля. Диде, успех. Малко наляво. Дай пак. Ако гледаш, тя топката е там. Аз не знам какво правя. Дай пак, дай да тук. А какво трябва да направиш? Да не я оцелиш. Мога да паднеш и по гъс. Не. Не беше и близко. Във вратата беше, ама не беше близо. Що ме оцели? Оцеля. Кой оцели мен? Не ме казвам градата. Имаш трикшот. Ти го забрави какъв беше. Нали го тренирахме преди това? Не знам какъв беше. Той се обърка. Какво прави? Какво правиш? Можеш по-бавно да го направиш. Не виждаме! Лошо ми е. Временното класиране е обратно по обичай. Дейвид е с една точка и останалите са с по нула за момента. Отново. Моята едната близна, ама няма признай. Няма как. Какво е близнало? Градата. Близо друго. Искам някакъв по-близък кадър. Не знам кой е близо. Ау! Ау! Не можеш! Ау! О! О, близо! Да, аз се разкарай, бе. Вие много лъжите и двамата. С левия видяхме, че няма Значи, че лично смисъл. ми е забранил да ритам с левия край, бе. С левия няма смисъл, видяхме. Какво видя? Какво видя с левия? Глупак.
Само го провокираш. Ау, пропуск. А какво си видял след, че не разбрах, бе? Че ще оцелиш, бе. Че ще оцеля. Чай А сега знаеш, ти покажа. то, бе, то личен лекар ми забрани ритъм в следия крак. А трикшотът ти е много скучен. Нямам друг, брат. Аз Какво ще ти направя? покажа сега. Сега ще пробвам някакъв друг после. Какво ще ми покажеш? Искам да видиш трикшота на Калин. Не искам. Той ще е Него ли със започна? средната Не топка, знам. спокойно. Със средната? Да, внимавай. Не. Пак нещо се чува, май. Чуваш някакви гласовете? Положението на... Не стана. Мога ли да опитам пак? Знаеш кое е лошото? Аз да не знам опитам какво искаш да направиш. А мога ли да опитам пак? Не може, какво искаш да направиш? Ама такъв трикшот не съществува. Аз го измислих сега. Да, е време. Като Уейн Руни. Уейн Руни. Той май не е правил така Уейн Руни. Я е сега като Робен. Не мога. Какво правиш? Това Кой трикшот ли е? беше? Ляв крак. Ляв. Това е трикшота. Какво прави? Дай, вземи пак. Дай пак, не се върви. Това е по-зле от на Калин, бе, брат. Аз поне я докарах до вратата. Ма аз не ви разбирам какво правите. Ето, ето. И ти после ме Стига питаш, тук. защо моят трикшот е такъв. По-добре да си излагам кадил ли? Не, тя беше добре справена. По-добре с блъсък като мене беше добре. и да не се излагам. Просто беше иновативно. Участниците ни преминаха и през кръга с 10 метра. Класирането е следното. Дейвид е с 2 точки, Калин и Дидо са с по 0. Нека да преминем и към следващия етап, който е 15 метра. Той сега трябва да направи 3 от 3. Вие заслужавате минус точки за тия трикшотове, където направихте с двамата. Оцели Калин. Това е трикшота. Да. Нищо не чу. Удари, удари. Така беше. Нищо не чух аз. Ти глух ли си? Удари, какво ти става, какво се правиш на лудва, ей? Не. Не прекалявай. Моля ти, Сега искам друг трикшот. друг трикшот. Това беше страничната. Това е странична, брат. Това е между двете, бе. Не. Искам бар. Това беше тук с гопката, въгълчето. Тук. Не. Тук беше. Борим ли му е? Не, разбира се. Бориме му, бе. На кого? Бориме му, бе, брат. Не. Клине. Само му лъжиш, брат, цели са горе. Вижме, тук беше. Сега с жълтото Защото лице, имаш бе, мрежата. жълтото лице, вас. Да. Искам да гледаш хубаво. Няма какво да стане. Ще го казах и оцели. Защото ти ли го Няма фрема. как. Казвам, ще Жалост, повече. май Дидо пак ще е последен. Няма да казвам нищо. Той те проклева, брат. Спирам. Ти оцели вратата, бе, брат. Стига си говориш, защото сега пак ще оцели. Няма шанс. Я дай ми трикшот. О, боже мой. А що ме копираш? Трябва нещо да видя от някой. Иновативно. Да видя от някой. Благодаря ти. Какво правиш? Трикшот. Какво прави? А това първото беше трикшот, така ли? Имаш ляв крак сега. Ляв. Ма чакай, бе, нямаш право на два трикшота. Това е ляв крак. Не, ляв, прав вътрешен. Абе, се разкъде. Прав вътрешен, бе, нямаш право. Прав е. Абе, кой каза с контра на ритъм, бе? Прав вътрешен, Абе, бе. ти видя ли колко каза, бе? Какво значение има? Горе, гледай го. не се брои. Айде, дайте ми един път, бе. Не, бе, не се брои. Айде, дайте ми, бе. Там може да си изрежеш и да си я качиш на стори, ама Айде, сега трябва да дайте ми, биеш бе, пак. бате. Прав вътрешен, десен, ляв и трикшот. Айде, дайте ми, бе. Правилата прочети преди играта. Що иска да ми дадат? Така каза продуцента, какво направи? Кой е този продуцент? Сета. След този доста напрегнат кръг, Чакай, ще падна. класирането е следното. Дейвид с 3 точки, Калин с 1 точка и Дидо с 1 точка, забележете. Следва финалният кръг, който е от 20 метра. Нека да видим. Айде! Ставаш се по-върди, Дидо. Почва да прилича на нещо. Не. Съжалявам. А дори как ериташ така, бе, брат? Не знам. С прав крак. Батна ме боли десния крак, нещо направих, май.
Ти ли вече контузен от вчера? Ти ли от вчера вече контузен? Или какво стана? Контузена ми е главата само на мен. Това е ясно, че имаш проблеми с главата. Ама нали с крака имаш някакви проблеми? Да те оправдава пред хората. Оп! Не. 4. Заклевам се 4-0. На едно. Удари. Калина, признай се. Да, бе, удари, бе. Ама отвънка удари, след Няма балона. какво значение има. Оу! Какъв ми беше трикшота, бе? Трябва да измислиш нов. Нещо ново. Мога да пробваш като моя. За малко. Трябва поне една да биеш Дидо. Така няма да стане с тия удари, брат. Така няма да стане. Промени нещо. Не, какво правиш? Трябваше друго да стане. И сега финалното класиране на епизод 4. Дейвид е пръв с 4 точки, Калин и Дидо са с по 1 точка. Айде като победител да ни кажеш нещо, да закриеш епизода, да призовеш зрителите към нещо. Ако ви харесало видеото днеска, може да харесате, да се абонирате. Стигаме! Нищо не правя сега, какво? И да коментирате. Тук в балона трябва да има полиция, която да не пуска идиоти. Модна полиция. Не, модна полиция не.